Рамбо Силек. Един беден човек имал много деца. Когато му се родило още едно дете, той се почудил кого да вземе за кръстник. Като мислил кой ще му кръсти детето, заспал. И като заспал, сънувал, че трябва да излезе на улицата и първи срещна човек да покани за кръстник. Щом се събудил, излязъл на улицата. Срещнал един странник. Добра среща, странниче! Добра, стига, човече. Нещо ще ти помоля. Кажи да видя. Имам си детенце, пък си нямам кръстник. Ще се съгласиш ли да го кръстиш? Защо да не се съглася, отговори странникът. И кръстил детето му. Когато да си тръгва, странникът рекал. С Богом, човече, вземи това стъклинице. То е пълно с чудновата вода. Подарявам го на моя кръщелник. То ще му донесе щастие. Докато още малък с това стъкленце, ти ще спечелиш много пари и ще прехранваш леко и новороденото и другите деца. Като се разболее някой, порази го с чудната вода и той доща ще се привдигне. Зарадал се бедният човечец, че лесно ще прехрани децата си. Още на другия ден се разболял съседът му. Той взел стъкленцето и отишъл при болния. Не бой се, съседе, сега ще оздравееш. Бедният човечец го поръсал с чудната вода и болният този час оздравял. Разчува се навсякъде за чудноватия лекар. Още много болни той оздравил, почнали от всякъде да го търсят. За скоро време забогатял много. Минали много години. Един ден се разболяла царската дъщеря. Ни един царски лекар не могъл да й помогне. Царят повикал прочутия лекар. Дъщеря ти ще оздравее, царюче си ти. Ако оздравееш, ще ти надаря богато, приятелю. Лекарят поразил с чудната вода царската дъщеря и тя този час оздравяла. Царят дал големи богатства на прочутия лекар, той останал още по-богат. Пъй прочул се още повече, щом изликувал царската дъщеря. И още повече го търсили. На много хора помогнал. Много хора го обиканали. Прославил се повече от самия цар. Завидял му царят, повикал го и му рекал. Слушай, приятелю, ти вече си богат човек. Можеш да живееш без да работиш. Пък и аз ще ти дам още злато и скъпоценни камъни. Ще те прибере да живееш в двореца с цялата ти челе. Само едно нещо искам от тебе. Да ми дадеш чудното стъкло. Поклонил се бащата и рекал. Благодаря ти, царю, честити за честа, която ми правиш, но стъкленцето не е мое, а на моя малък син. Подарък му е от един странник, който го кръсти. То му е щастие и за нищо на света не го давам. Готов съм всичко, що имам да изгубя, но то да си у нас, защото е подарък на най-обичния ми син. Аз мога и без твоя съгласие да го взема, щом не разбираш добро. Но иди доведи сина си, той ще излезе по-умен от тебе. Отишъл бащата, довел сина си при царя. Какво работиш, момко? Попитал го царят. Работя земята, царю честити, която баща ми купи, когато спечели пари от лекуването на болните. Защо ти да работиш, когато баща ти е богат? Богатството лесно се изгубва, а щом човек се научил да работи, никога няма да остане гладен. Ето сега, царю честити, ако аз не се съглася на онова, което ти ми предложиш, може да ни отнемеш всичките богатства. Но щом ми оставиш двете ръце, аз ще изработвам прехрана и за себе си, и за баща си, който вече е стар, и за цялата ни челяд. Размислил се царят, разбрал колко умно говори момъкът и рекал. Имаш право, момко. А ако всички момци в царството са като тебе, по-могъщо и по-богато царство от моето няма да има по целия свят. Отказвам се да искам чудното стъкло. Нека баща ти лекува болните на цялото царство, както излекува и дъщеря ми. А за нея по-добър момък от тебе не мога да намеря. Ти ще станеш мой зет. Бащата се зарадал и рекал. Благодаря, царю честити. Аз знаех, че царство, в което има работни момци като моя син, ще има и умен цар като тебе. Пък и пръв беше странникът, когато каза, че чудното стъкленце е с лековитата вода,
Носи щастие са моя син. Още на другия ден направили сватбата. Работливия момък и царската дъщеря да живели радостно и щастливо. А още по-щастливи били бащата, майката и цялата им челяд. Те всички заживели в царския дворец. А след смъртта на царя, момъкът станал цар и навсякъде разказвали за неговото мъдро и славно царуване.